Аз съм много далеч. Абе, далеч. Дали се спи как? Бат, якото, бе. Много са, бе, бат. Тия са като циганите, мамин дева. Ладна. Верно? А, не, бе, прей си. Много малко хора сме, бе. Трябва сме поне 20 човека. 70. Яре. Аре, пишете като толкова отворени. Маджаров ко се е плюснал на земята, бе. Зай. Аре, резките, бе, аз се реснах. Абе, че си пусна. А, сега идем. Братле, хлопа вода. Пагирах се. О, аре, идват някакви. Стомир ли говори там нещо, бе? Не. Ба, това ще направих херой клип, се багирах у водата. Аре, бе. Елот. Какъв то север, бе, бе. Какъв то циган, бе. Забих се в някакво дърво. Аре, елате, бе. О, нека се пише Суифти, братле. Само се метам. Суифти, съжалявам, а днеска ти е деня, в който Любомир ще те убие. Хардкор, мадафака. Джаров я знае тази песен, бат, много е луда. О, то Суифти, бат. Да, бе, Суифти е го е. Дойде деня кога и българин ще го убие. Ама ти де, бе, умри. А такъв то алианс, бе, некъв се мете тук. Какъв то друиде, бе, мама ти гадна. Ай, умри, бе! Цигани. Nice timing, fuck. Fuckers. Бро. Леле, кравата колко е силна. Го Суифти, бе, братле! Метна ми си. Аре, метате се на Суифти, бе, бате. Какъв Спитфайр, бе, това да не е пендулум. Продиджи. Спитфайр. Дун, дун, дун. Хардкор, мадафака. Аз си я пусна, много надъхва за лоу, братле. Харесва ми, харесва ми. Клиенти утре на даскал ли си, бе, брат? Абе, Чакай, какво? Пребали го. че, братле. Комбат съм, бе, какво става? Не може. Ева тебе, некви правят дуел, сега че ги убиеме. На 40 кай е то. Него е на 8. Само мира, братле. Той си умре от дуела, мама му дева. Тия ни видеха, бегай! Бегай с малата, бе!